Здравейте, звездички мои! С вас имаме сериозна задача, а именно да сътворим един уникален проект заедно с моите приятелки Жулиета и Анжела. Сега отиваме при Жу да пием кафе и тя да ми вземе мерките. Идеята е, че тя е моден дизайнер и ще използва мен като модел за направата на аутфита си. А Анжи ще бъде в ролята на фотограф. Тя учи комуникацион и аудиовизуал на испански или медийни науки. Добро утро, на път съм към момичетата. Малко закъснях, но с нощи излизахме и се прибрах късно. Докато се изкъпя, докато се оправя, то стана около 2 часа, 2 и нещо. Тази сутрин трябваше да стана в 7 и нещо, но съм готова. Значи, опитах се да се изправя косата, но докато стигна, просто моята коса не издържа. Особено сега, когато е по-къса, се начува много бързо. Но направих си грим, който да ми подчертава очите и с по-неутрален цвят червило, за да може да се фокусира тоалета, акцента да бъде на него. Той е в също по-неутрални бледи бежови цветове, така че мисля, че ще си подхожда. Взела съм си друг чифт обувки, който да бъде окей с тоалета, също така бижута, които Жулиета ще избере. Все пак тя е дизайнерката, тя е стилистката. Тя ще избере каквото се сложи като обици. Взела съм си хлебички, ако реши да ми прибере косата, защото буквално всичко е по мое усмотрение. Ще се чакаме на Ретиро. Ретиро е най-големия парк в Мадрид. Доколкото разбрах, те са закъсали с Ренфето. Ренфето е влак в Мадрид, който доста често закъсва. Но да, общо взето чакам се там и работата започва. Идеи за локацията бяха Националния музей, който наистина е просто вълшебен, великолепен. Ние можем да влизаме безплатно, тъй като сме студентки всички в Мадрид. Имаме такива студентски карти, но днес неделя. Библиотеката също така е затворена. Това беше втората локация. Нищо не работи. Единствената ни опция е парка. Чувствам се в Казанлък. Вечер, Вика! Ти още си с нощи. Нощна. Добър ден! За Бога, Жулиета, как сме? Готови ли сме? Готови ли сме за изкуство? Готови сме. Винаги. Не знам, аз генерално за това. Рано. То не е много рано, ама испанското рано. Испанско добро утро в 12, почти. Точно за това място си мислих. Започнахме с драми. Тя знае всичко, тя полудява. Вчера съм си... Какво носиш? Какво ли не? Това е Анжи ми го даде, това са кучешки бисквити. Кучешки бисквити? Викам, че носиш някакви пастички за нас десерт. Аз съм гладна, между другото, майди. Искаш ли кучешка бисквити? Много си мила. Много мило. Сега ще заразам, побъркала съм се, защото в Милано някои семестъра свършва февруари месец. А пак аз в Орехот започвам януари месец. Как ще стане? Аз да пропусна един месец. Направо съм полудяла. После обивация. Да. Тъпите университети милански. Аз изобщо не знам да почвам ли да избирам. И
или не. Време ти е да избираш. Време ми. Знаеш кога ще дадат... Аз съм си избрала, ама дали ще ме приемат. Смисъл, дали ще ме изберат. Ще видим Трябва да сега. кандидатстваш на Той има първо Аз четене. кандидатствах, приета съм, но става просто, че успеха ми не е толкова висок, защото си взимам всички изпити от първия път. А пък другите, които ходят на поправки, реално те сега имат по-висок успех от моя. Защото за по-лесни изпити, представяш си? Да. Ай, стига, бе. Да, каква несправедливост. Живота не е честен. Да. Да. Не ме скъсаха и затова аз съм нищо успех. Много тъпо, да, буквално трябва да се тарикадва. Оставяха ми тройка. Аз исках да ме скъсат. Това е Не ме скъсат. Това е да не те скъсат. да. Скъсаха и това ми не се Трябва да си успеха хитър в момента. този живот. Не да работиш. В тази посока нямаме умения. Аз не се висок точка за всеки случай. Мале. Свършихме, момичета. Ай, елате насам. Какво ще кажете? Аз Как протече всичко? Доволни ли сте? Жулиета, доволна ли сте? Най-важно. доволна, най-красивата моделка. Аз и съм най-добрата фотографка. Аз съм доволна от екипа. Да, Да правихме такива буквално групи проекти така. трите. Така добре си сработихме. Да. Ако бяхме в един курс, ако бяхме в един курс, всичко ще. Ама Много по-розово, но... Хубавото е, че са в различни курсове, защото всеки има... всеки има различна Какво да даде. своята сфера. И като се обединят, става чудото. Абсолютно. Точно така. Много хубаво! И ще ви държим в течение с финала на проекта и с Дано да не ме оценката. скъсат. Няма как да ти скъсат. Ако на това те скъсат, край! Приятелството ни приключва. Чао!